Добър ден! Сега ще покажа на моята сестра Деница как да влезе в youtube.com. Его сега в Google пишете youtube.com. Не бе, наистина. Тук за малко да греш. Ама не бе, нищо. Как да се регистрираш? Знаеш? Аз имам парола. И тук пишете, дето аз съм регистриран, но ще ви покажа, мисля, че е браузър, ама не знам. Имам тук клипчета. Значи не е браузър. Нищо. Upload също. Тук е Upload е за качване на клип нещо, ако имате в компютъра, качвате го и го слагате. Например, Upload. Така. И тук избирате Select Files from your computer. Пише, избирате файл от вашия компютър. Така, избирате. И тук в компютъра сте скрили някъде някои документи. Ето вижте. Тук е регистрация в ABV почта ми. Я и тук да го качим. И това го качва са видеото. 1 минута пише. И процентите вървят. Така. И тук сестра ми малко ми се смеи. Но нищо. Нали? Малко смях да има. Защото смехът е здраве, нали? Разбирате. И то трябва, има само плач, само смях. Виждам така малко говоря смешно, но вие ще ме разберете. И там малко да се посмейте. За мое здраве. И за ваше здраве, разбира се. Ето. Пише 94% преди малко, беше 100%, сега 95%. Сигурно се конвертира, но вие знаете какво е. И тук един малък християн постоянно ни досажда. Аз не знае какво. Едно малко дете тук ни досажда постоянно. Нали? Пък тази тук, дето е до мене, сестра ми. Нали? Разбирате ли? И нямам се съдите, тук няма как. Тук ще изберем какво е сега. Няма да го изберем, или ще го изберем, не знам. Тото и не е музика. Не го знам. Няма да избера май. New Activism. People и Box. People. И Safe. Искате Safe. И готово. Да, качено е. И тук гледате тук е профил. Ето. Значи това видео е публично. Не може да ви го предостави сега. Ще го предостави малко по-късно. И готово. Приятен ден ви пожелавам. Благодаря ви, че ме гледахте. И довиждане.